цел ограничаване подвижността на войските на противника и нанасене на загуби чрез инженерни мини се използва дистанционно миниране, което се извършва с различни средства, включително реактивни системи за залпов огън. Една от най-масово използваните системи за залпов огън е бойна машина БМ-21, с която могат да се създават минни полета извън зоната на действие на противниковите средства за близък бой. Разработеният от НИТИ АД Казълнак 122 мм ракетен снаряд KNURS DM представлява боеприпас за дистанционно миниране с бойна машина БМ-21. Снарядът е предназначен за бързо разполагане на смесени минно-взривни заграждения, за прикриване позициите на подразделенията и техните флангови при внезапни пробиви в отбраната, а също така за усилване загражденията в танкоопасни направления. Технически характеристики: калибър 122 мм, обща маса 66 кг, дължина 2754 мм, дистанция за миниране минимална 2500 м, максимална 9000 м. Температурен диапазон на използване от минус 30 до плюс 50 градуса по Целзий. Срок за съхранение в складове 10 години, в полеви условия 3 години. – 122 мм ракетен снаряд KNURS DM се състои от две основни части – касета и ракетен двигател. В състава на касетата влизат корпус, 4 противотанкови мини ТМД-1, една противопехотна осколъчна мина ПОМД-1, 16 противопехотни фугасни мини ПМД-1 и дистанционно електронна запалка Z1. Ракетният двигател се състои от корпус с стабилизиращ блок и заряд от твърдо ракетно гориво. В груповия комплект на бойната машина БМ-21 влиза пулт-програматор МПП-1, който се използва за програмиране на полетното време до отваряне касетата на снаряд KNURS DM и времето за самоликвидация на мините ТМД-1 и ПОМД-1. Маркировката върху снаряда дава информация за вида на боеприпаса, калибъра на изстрелващата система, количеството и вида на мините, влизащи в касетата, дистанционната запалка, а също така и данни за ракетния двигател. Основен боен елемент в снаряд KNURS DM е противотанковата мина ТМД-1. Тя е предназначена за изваждане от строя на верижни и колесни бойни и транспортни машини чрез разрушаване или повреждане на тяхната ходова част. Съвместно с противопехотната осколъчна мина ПОМД-1 и противопехотната фугасна мина ПМД-1, тя служи за създаване на смесени минно-взривни заграждения чрез дистанционно миниране с БМ-21. Мина ТМД-1 е комплектована с неконтактен взривател, осигуряващ надежно действие и самоликвидация в диапазона на програмираното време. Мината е с кумулативно действие, гарантиращо бронепробиваемост не по-малко от 70 мм на разстояние 500 мм. Противопехотната осколъчна мина ПОМД-1 е предназначена за поразяване на намиращата се на открито жива сила, незащитена със специални защитни средства. Тя е комплектована с електромеханичен контактен взривател, осигуряващ безотказно действие и самоликвидация след изтичане на програмираното време. Мината има радиус на непрекъснато поражение не по-малко от 15 метра при височина на взривяване от 0,5 до 1,5 метра. Противопехотната фугасна мина ПМД-1 е предназначена за поразяване на жива сила на открито при непосредствен контакт с нея. Тя е комплектована с електромеханичен контактен взривател, осигуряващ надежно действие и самоликвидация след изтичане на програмираното време. Дистанционната електронна запалка Z1 осигурява надежно изхвърляне на мините от касетата след изтичане на програмираното полетно време. По време на подготовката за зареждане на бойната машина БМ-21 се извършва външен оглед и програмиране на снарядите. Чрез пулт-програматора МПП-1 си задават полетното време до отваряне касетата на снаряда и времето за самоликвидация на мините ТМД-1 и ПОМД-1. Времето за самоликвидация на мините ПМД-1 е фабрично зададено. Програмираните снаряди се зареждат в направляващите на БМ-21 и след поставяне на бойната задача могат да бъдат изстреляни на залпове от една или повече бойни машини.
старта на ракетните снаряди започва отчитането на програмираното полетно време, след изтичането на което мините се изхвърлят от касетата. От момента на изхвърляне мините ТМД-1 и ПОМТ-1 отварят парашутите си, а мините ПМД-1 започват свободно падане. След приземяването си мините ТМД-1 и ПОМТ-1 се ориентират на терена и застават в бойно положение, като ПОМТ-1 изхвърля 4 контактни нишки. Мините ПМД-1 след приземяването се преминават в бойно положение. Взведените вече бойни мини са неизвлекаеми и не могат да се обезвредят ръчно. С 122 мм снаряди KNURS DM, изстрелвани от бойна машина БМ-21, могат да бъдат създавани различни по големина смесени минни полета. При обработването на резултатите от приемните изпитвания на партида опитни образци бяха получени различни минни полета в зависимост от количеството на използваните бойни машини БМ-21. На схемата е показано минно поле, създадено от една бойна машина при пълен залп на разстояние 9000 метра, с размери по фронта 257 метра и в дълбочина 224 метра. На втората схема е показано минно поле, създадено от 3 бойни машини при пълен залп на разстояние 9000 метра с размери по фронта 1030 метра и в дълбочина 326 метра. На третата схема е показано минно поле, създадено от 6 бойни машини при пълен залп на разстояние 9000 метра с размери по фронта 2180 метра и в дълбочина 377 метра. Показаните минни полета, ограничени с правоъгълен контур, осигуряват минимална плътност от 0,3 мини на метър по фронта, която гарантира оптимално миниране на избрания терен. Приемането на въоръжение в българската армия на 122 мм снаряд KNURS DM ще увеличи възможностите на инженерните войски за дистанционно устройване на минно-взривни заграждения с системи за залпов огън. The great dynamics of military operations made it necessary for the 1980s to become a turning point. A new trend line was the fast laying of mine barrages, covering the positions of the subdivisions and their flanks. In cases of a sudden breakthrough in the defense, strengthening of the barrages in 10 dangerous directions. A number of systems were made for remote mine laying, including the multi-launch rocket systems. The 122mm KNURS DM rocket, produced by NITI Company, is ammunition for remote mine laying from an infantry combat vehicle BM-21 and is superior to the well-known LARS and MLRS. Technical characteristics.
KNURS DM rocket consists of two main parts, cluster and rocket motor. The cluster is composed of 4 anti-tank mines TMD-1, 1 anti-personnel fragmentation mine POMD-1, and 16 anti-personnel high-explosive mines PMD-1. All anti-tank mines comply with the requirements of the Geneva Convention. The rockets can be completed only with anti-tank mines. The rocket motor consists of a body with a stabilizing block and a charge of solid rocket propellant. Part of the group set of the BM-21 infantry combat vehicle is the programming desk MPP-1, which is used for programming the time of flight until opening of the rocket cluster and the time for self-destruction of the anti-tank and anti-personnel fragmentation mines. The marking on the rocket gives full information about all its components. The main war component of the mine-laying rocket is the anti-tank mine. It is designed for disabling of chained and wheeled combat and carrier vehicles. The anti-tank mines, together with the anti-personnel fragmentation mines POMD-1 and the anti-personnel high-explosive mines PMD-1, serve for installing mine barrages through remote mine laying from a BM-21 infantry combat vehicle. The anti-tank mine is supplied with a proximity fuse providing failure-free performance and self-destruction in the range of the program time. It possesses a cumulative effect which guarantees armor penetration not less than 70 millimeters. The anti-personnel fragmentation mine is designed for disabling of the personnel located in the open. It is supplied with an electromechanical contact fuse, providing failure-free performance and self-destruction after elapsing of the program time. The mine has a radius of constant casualty effect not less than 15 meters. The anti-personnel high-explosive mine is designed for disabling of the personnel located in the open upon running on it. It is supplied with an electromechanical contact fuse providing failure-free performance and self-destruction after elapsing of the program time. The remote action electronic primer ZED-1 provides reliable expelling of the mine from the rocket cluster after elapsing of the program time. During preparation of the B-21 infantry combat vehicle for loading is carried out an outside inspection and programming of the rocket. Through the programming desk are set the flight time until opening of the cluster and the time for self-destruction of the anti-tank and anti-personnel fragmentation mines. The programmed rockets may be launched one by one or in salvos from one or more combat vehicles. With the starting of the rocket starts the counting of the flight time, after which the mines are expelled from the cluster. From the moment of expelling, the anti-tank and anti-personnel fragmentation mines open their parachutes and start free falling. After landing, they are activated. Mines can no longer be disarmed and cannot be deactivated manually. With the 122 mm mine-laying rockets can be installed variable in size mixed mine fuse.
combat vehicle with a full multi-launch at a distance of 9,000 meters can be laid a sector with dimensions 257 meters along the front line and 224 meters in depth. From 3 combat vehicles with a full multi-launch at a distance of 9,000 meters can be laid a sector with dimensions 1,030 meters along the front line and 326 meters in depth. From 6 combat vehicles with a full multi-launch at a distance of 9,000 meters can be laid a sector with dimensions 2,180 meters along the front line and 377 meters in depth. The minefield installed by the KNURS DM mine-laying rockets, confined in the limits of a rectangular contour, provide a minimum density of 0.3 mines per meter of the front line, which guarantees an optimum mine laying of the selected terrain.